Здрасти хора, днес отново сте с мен Младен. Ще направим една тренировка за цялото тяло, ще раздвижим хубаво ставите, не забравяйте да хидратирате, което е много важно. Хидратацията е много важна за тялото, особено в горещините. Така че без да губим повече време, започваме с една хубава разгрявка, да раздвижим всички стави. Хубави движения. Старайте се да ги усещате. Едната ръка. Хубави кръгове, отпуснете рамото. Другата ръка. Целта на това движение е да раздвижите рамената става, да не правите ето така половинчати движения. Отпуснете хубаво ръцете, да правят хубави кръгове назад. После хубави напред. Ето, плуваме с двете заедно. Спираме, раздвижваме лактите във всички посоки, не забравяйте. Ако усещате някъде чипука, направете няколко повторения в повече. Събираме китките, раздвижваме. Завъртете, раздвижете. Преди тренировка е хубаво да правите динамичен стречинг или така наречения стречинг в движение, да нямате много паузиращи движения, да правите така, да задържате, когато преразтегнете мускула, той създава прекалено голямо напрежение, после по време на тренировката може да направите травма. Днешните упражнения, както винаги, имаме вариант за напреднали и за начинаещи, така че няма страшно, за всички има. А ако случайно чувствате, че това не е вашето упражнение, че ви причинява дискомфорт, сменете го с някое друго, което ви е удобно или подобно, така че просто да си завършите тренировката. Да имате сутрешната доза движение, която да задвижи вашият метаболизъм. Стигнахме до глезените. Опитайте се да въртите във всички посоки глезена, да не е само в едната, а и наобратно. Малко по-трудно е, но пък по този начин, причинявайки дискомфорт на тялото, то ще се адаптира по-лесно към всички движения. Както и до сега, в нашите предизвикателства знаете, че изборът е труден да започнете нещо, но после всичко става лесно, както и с лесните избори, после трудно се живее. Ето, малко движение, да повишим пулса. Разтягаме. Спираме, ето хубаво, усуквате във всички посоки. Да раздвижите хубаво гръбнака, притягате ръцете. Представете, че искате да грабнете нещо в страни. Протягаш и хващаш, протягаш и хващаш. Точно така. Хубаво, лактите високо горе, ето. И под бедрицата да раздвижим. Хайде, колената последно. Активираме всички мускули в тялото вече. Ето. Пускаме си таймерът и започваме. Имаме 10 секунди почивка, 30 секунди движение. Първото движение е бърпи. Ето, пускаме, лягаме додолу, скачаме. Това е цялото движение. Тези от вас, които им е трудно и изправят горе, стягат цялото тяло. Пускат единия крак, другия, връщат, стягат цялото тяло.
отпускаме, изправяме. Така. Следва движението планк. Няколко варианта от лакти. Ако някой се чувства нестабилен, висок стоеш. Ако някой го болят китките, но иска да е на висок стоеш, свива и умруците. Другият вариант е от колена и държим. Целта е да не отпускаме кръста, да сме изпънали тялото, лека чупка в гърба, прибираме таза напред, тази част, за да усещаме напрежение в корема. И дишате, дишате. Сега имаме още едно движение, 2 броя джак. Риташ, риташ. Тези от вас, които им е трудно, единия крак, другия, или коляното, или ритаме. Коляното, ритаме. Ето, единия, другия. Пак единия, другия. Отново сме на земята за лицева опора. Много варианти на лицевата опора. Нормална. Ако ви е трудно, от коляно. Ако и това ви е трудно, спускате на коляно, ръцете по-близко до тялото, пускате бавно, докато легнете на земята. И изправяте тялото. Отново пускате бавно. Бавното спускане активира мускулите на гърдите и не натоварва толкова рамената. Ето. Следващото упражнение. Няма нужда от движение за начинаещи. Ракета е така наречен опит да излетим в космоса. Издишаш всеки път. Тези от вас, които искат да увеличат напрежението, скачат. Скачат. Но движението е приключва на пръст, за да може да стигнем цялото тяло. Стягаш, връщаш. Стягаш, връщаш. И издишаш. Така. Имаме коремна преса. Изкачваме се по въже. Ето. Краката прави. И си представяме, че издърпваме едно въже. Като дясната ръка минава отвъд левия крак, а лявата отвъд десния. И ако си представите, че се изкачвате по въже, не трябва да го изпускате. Така че не така, а дърпаш постоянно. Като движението е само от костите и мускули на корема, отлепяме само плешките. Ляво, дясно. Ляво, дясно. Следващото движение, отваряме ръцете отпред. Тези, които са начинаещи, и крака страни. Тялото изпънато, ето. Ето. Другите. Всеки мах. Едната ръка отпреди другата. Едната, другата. Ето. Ако и това ви е трудно, целта е ръцете да не спират. Дишате, дишате. Да може да имаме напрежение и ускорен пулс. И последното, с което ще завършим, е дълбокият лег. Целта е хълбокът да слезе под нивото на коляното. Ръцете напред, клякаш, стягаш, ето. Стягаш. Стягаш, ето пак. Стягаш. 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 Ето. Така, и глътка за хидратация. Казах ви, не трябва да пропускаме, и кодовата дума за днес е: хидратацията е хубаво нещо,
Пускаме таймера за тренировката и започваме. Така, започваме след 3 секунди с бърпито. Готови и старт! Пак казвам, ако някое движение ви е напрежение и не е вашето, сменете го. Не останаха 10. Лягаме за планк. Така, 2 джака. Риташ, риташ. Риташ, риташ. Още 5 секунди. Айде лицевата опора. Ако си изморите, винаги може да продължите от коляно. Ракета. Пет секунди. Хайде. И се катерим. Представете си, че сте паднали някъде. От това зависи дали ще оцелеете. Още 3 упражнения само. Дайте газ. 3, 2, 1. Така. Power Jack след 3, 2, 1. И завършваме с клековете. Финала! Дишаме. И с това нашите 20 минути или по-скоро 20% от активността, която е необходима за добър резултат. Спортът е само 20%. Приключва, разтягаме. Така, дланите към тавана. 1, 2, 3. Едната ръка пред лицето, пускаме.
Дишаме да наваксаме. Зад врата. Пускаме страни. Дишайте дълбоко. Да нормализирате пулса. Дланите към земята. 2, 3. Зад врата. Сплитаме пръсти наобратно, натискаме надолу, ето, изгърбваме и изпълваме ръцете напред и нагоре. Ето, нагоре, нагоре, нагоре до последно, на пръсти, разтягаш тялото и издишаме. Втори път, последен път. Благодаря ви много, че бяхте отново днес с мен, Младен. До следващия път.